Здравейте, милички! Добре дошли в канала ми. Днес съм ви подготвила едно видео как лесно и бързо в домашни условия може да си направите скраб за устни. Необходимите ви продукти са зехтин, бяла захар, както и пчелен мед, който е хубаво да бъде не захаросан. Ако е захаросан, може да го пуснете в микровълнова или да го разтопите на водна баня. Трябва ви подходящ съд, в който да смесите сместа. Аз ще използвам ето това контейнерче от стар крем, който съм измила и подсушила добре. Ако нямате, може да използвате бурканче или малка чашка. Смесвам 2 чайни лъжички захар. И малко отгоре. Ето това ни е необходимото количество захар. Продължавам, като прибавям 1 чайна лъжичка мед. Разбърквам сместа с клечка за зъби, тъй като искаме да запазим захарните частици, защото именно те ще ексфолират. Ето така изглежда и търсената от нас консистенция. Към нея ще прибавя и 1 капчица зехтин. И отново ще разбъркам добре. Ето така изглежда и скраба ни. Ако имате някакво етерично масло, например бадемово, може да използвате него вместо зехтин, но тъй като аз нямам, използвам зехтин. Скраба ни вече е готов да го ползвам. Нанасям го върху устните, разтърквам нежно и така стоя с него около 5 минути, като междувременно разтривам нежно устните. След това измивам с топла вода и нанасям подхранващ балсам за устни. Не съхранявам скраба в хладилника. Държа го или в банята, или в нощното ми шкафче. Няма, просто да не е на някаква пряка слънчева светлина, за да се разтапя меда. Може да го използвате някъде около 2-3 седмици. Мисля, че ще ви стигне. Използвам го около 3 пъти в седмицата, зависи колко са ми проблемни устните. Надявам се това видео да е било полезно за вас. Благодаря ви, че гледате канала ми и до нови срещи. Целувки!